Добро утро, уважаеми зрители! Днес отново ще бъде слънчево, с слаб до умерен вятър от запад-северозапад. Максималните температури ще бъдат между 32 и 37 градуса, в София около 32. Предупреждение от първа степен, код жълто за опасно високи температури. Стойности над 35 градуса е в сила в по-голямата част от страната. Има опасности от пожари. По Черноморието максималните температури ще бъдат около 28-30 градуса. Ще бъде слънчево, ще духа слаб, до умерен вятър от запад-северозапад. Вълнението на морето ще бъде слабо, а температурата на морската вода около 24-26 градуса. И в планините ще преобладава слънчево време, ще бъде обаче ветровито, ще духа умерен до силен северозападен вятър. Температурите там също ще се повишат и максималните в курортите ще са от 19 градуса на Леко, 22-23 в Боровец и Пампорово и до 29 градуса в Банско. Все по-горещо време и на Балканите, в южните части от полуострова температурите ще се доближават до 40 градуса. Ще бъде слънчево с превалявания и гръмотевици в северните райони. Горещо ще бъде и навсякъде в Южна Европа, но най-много в Испания, където ще има температури над 40 градуса. Причината е пренос на горещ въздух от Африка. Слънчево и все по-горещо ще бъде и у нас в близките дни, като очакванията са в четвъртък и петък да има температури над 40 градуса и у нас. Вероятността за изолирани превалявания и гръмотевици нараства във вечерните часове в петък и през нощта срещу събота, главно в Северна България. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден от мен, а сега отново към Христи.